На предстоящите избори ще се извършва видеоизлъчване след края на изборния ден при преброяването на гласовете и съставянето на протокола на СИК. Ще ви бъдат предоставени устройството за видеоизлъчване, стойка за позиционирането му и инструкции. Запознайте се с тях. Те ще ви водят през целия процес. Стойката се разгръща лесно, като се разполага така, че да бъде удобно, за да се показват бюлетините и да се попълва СИК протокола. Изваждате устройството от кутията и го поставяте на стойката. Позицията може да се регулира така, както ще бъде удобно за излъчването. Устройството се стартира и се изчаква зареждането на системата. Това отнема минута. Ще ви бъде необходим и QR кода, намиращ се в тази част. За да започне излъчването, се натиска бутона «Сканирай QR код». Сканирате QR кода, като го задържате за момент пред камерата на устройството. Излъчването на живо и записът започват автоматично. Може да изпълните тази процедура колкото пъти е необходим. След преброяване на бюлетините се попълва чернова на протокола, извършва се проверка, след което се попълва оригинала на СИК протокола. Всички членове на комисията се подписват. С това работата на комисията по отчитането на резултатите приключва и излъчването се спира. Изключете устройството. Поставете устройството и адаптера към него в кутията и сганете стойката. Приберете всичко заедно с инструкцията в предоставения плик. Не забравяйте да предадете пакета за съхранение в ОИК. Той ще ви трябва в случай, че във вашата секция се провежда втори тур на избор за кмет. Успех!